Точно преди 10 години четирима приятели от Бургас решават да създадат в родния си град филиал на Съюза на независимите български писатели. Постепенно групата им се множи и привлича все повече талантливи приятели. Част от тях се събраха в регионалната библиотека Пейо Яворов, за да отбележат заедно юбилея. По повод годишнината бургаските независими писатели представиха пред публиката литературния сборник «Прибой», който включва подбрани стихове и проза на 21 от тях. Не случайно се казва и Прибой, все пак ние сме на морето, а специално името Прибой го даде нашия член и от основателите Васил Каравасилев, дългогодишен директор на Държавна печатница Бургас. Добре издържаното издание започва с произведение на Атанас Димов, който съвместява душата на поет с работата на нотариус. Този въпрос всеки му го задава. Юридическата професия е трудна професия. И то, така да се каже, става една компенсация, бих казал. Друго не ми идва на ум сега. Когато човек е изкарал един тежък ден на работа, с удоволствие сяда в къщи, пред компютъра, над книгите и слуша хубава музика и пише стихове. Това го зарежда за следващия работен ден и после обратно. Не всеки би успял, трябва да има талант. Трябва да има талант, да, това е вярно. Трябва да ти идва отвътре, не случайно. Ако напиша някое хубаво стихотворение, след това се разплаквам. Ако се разплача, това значи стихотворението е добро. И какво от това? И какво от това, че ме стреляш с поглед студен? И какво от това, че не искаш да имам крила? Знай, че от много лета съм кален и на тебе на пук ще летя. Членовете на Бургаския съюз предоставиха за благотворителна цел свои произведения – книги, стихосбирки и краеведски изследвания, дискове с музика. Средствата от продажбите ще постъпят в БЧК.